Уважаеми зрители, гостува ви един певец, който беше нещо като емблема, като символ на демокрацията, на това, което наричаме преход. Наричат го вечния бунтар, вечния недоволен. Вижте кой е той. Чувам стъпки в нощта, някой дебне в съня, някой стъпва на пръсти и се крие, когато се събуди деня. Без душа и сърце, без чувства и без лице. Здравей, Васко! Здравей, добър ден! Добре дошъл! Добре, заварили. Тъжен клип. Има изход. Има изход. Знаеш ли, докато да гледах, какво си мислях? Че това е клип, правен от човек с леви убеждения. Надявам се, нямате предвид сексуално и не, политически. Имам предвид, че се показват мерцедеси, бедни хора, богати хора. Нали тогава, преди 20 години, за това беше борбата. Да има мерцедеси, да имат скъпи коли. Или... Нещо се объркало през тия години. Какво стана с капитализма? Капитализма се осъществява от комунисти и от техните деца. И затова е такъв спънат нашия капитализъм. А аз лично никога не съм си мечтал за мерцедеси. Да. Аз съм Volkswagen G, само да кажа. Да. И Volkswagen Bus ми е втория, като си говорим за марки, да, втория дом. В клипа ли личи неприязан към, да кажем, незаконно за богателите, за това, че огромна част от хората живеят бедно? Така е. Това в никакъв случай не трябва да се нарича левичарско по никакъв начин. Ти как го определяш? Защото бедните хора живеят най-добре в десните страни. Да. Бедните хора имат най-добри социални придобивки в десните страни. Да. В демокрациите, в развитите западни страни. Това не мисли да виждаш само днеска в България? Не виждаш ли и някакви хубави неща, които да се случват? Виждам хубави неща. Кажи хубави. Не мога да си скрива душата. Ето един недоволен човек, Васко Кръпката, да каже хубави неща. Не мога да си скрива душата, значи скъсахме се от рок-н-рол през тия 22 години. Много съм щастлив, че сме от другата страна, не сме от към лъскавите прожектори, защото под лъскавите прожектори обикновено е пълно с нещастници. Да. Много съм щастлив, че живеем в интересни времена. И много съм щастлив, че ми е трудно. Ти е трудно. Като трудно на човек ражда хубави песни, ражда хубави неща. А китайците казват да си прокълнат, да живееш в интересно време. Да, това моята майчица не би могла да го каже, защото пенсията е 140 лева. Да. И няма как да се зарадва от това, че е трудно. Но общо взето съм щастлив, че живеем в такива времена. Напоследък, наистина, съм... Това позитивизма е последната болест, която ще ме хване мене. Обаче имам някакви позитивни чувства. Радвам се, че мога с личната карта да пътувам из цяла Европа. И защото това са неща, за които дори не съм си мечтал. Когато за Петрич, открит лист за Петрич. Така беше. Синеморец Петрич, открит лист. Да. Като седна на стола и така по много смешен начин каза по време на рекламите, е гаси на този стол, сигурно е стоял Азис. Под нивото ми е да си говорим за разни измислени герои, които задника има да го видиш по разни мутренски билборди. Така че да прескочиме тази тема. Що да е измислен герой? Защо толкова дълго време се задържа в пространството тогава? Азис говоря. Оф. Откъде да знам? Това е... Какъвто ни е капитализма, такива са ни измислените герои, които са ни мръсните пари, такава има и музиката. Кой ходи в техните измислени, големи, какво да кажа, как се казва, елитни клубове, кой ходи? Хората, които дойдоха с бухалките на пазара, хората, които съсипаха от всекъде, обикновените хора, които искаха да изкарат някой лев, те ходят по тия елитни клубове. Така че това е тяхна музика и аз се радвам, че съм от другата страна. Виж, че има две Българии, три. Да. Нали? Едната живее на едно место, другата на друго. Абе, по същите улици ходим, стъпваме, ама по различен начин. Да. Ние сме по-бедни, но сме по-свободни.
Аз за така си знах, че си приел да ми гостуваш. Съвсем искрено ти го казвам. Ами... Мислех, че не ме харесваш. Тук не става просто да се харесва. Не, не, аз конкретно ще кажа, мисля, че не ме харесва заради Слави. Че на времето съм бил с Слави, пък ти съм особено случение, че не го харесваш. Тук в тая телевизия чалгата стана институция. Чалга винаги ще има, но тя трябва да забавлява пияниците по селските кръчми. Но тя стана институция тук, в най-гледаното време. Така че естествено да имам неприязан за винаги. Неприязан за винаги. Yes. А когато един такъв човек, който да речем прави чалга, прави добри неща, да речем дарява пари за болни деца. Но няма значение. Тук говорим за духовни ценности, за духовни стойности. Тук говорим за, това, че там Илия Павлов, ли, кой дето ги застреляха, това, че е направил разни добри неща. Мене не ме касае. Аз съм от другата страна. Говорим за душа, за сърце, а как за музика. Си обясняваш повечето от хората, като така придобият на настроение, или, да го кажа директно, пинат едно-две, да, и изведнъж чалгата ги хваща здраво. Ма разбира се, това е съвсем нормално. Затова казвам, че чалгата по кръчмите, а не да бъде в най-гледаното време на телевизия. Това е моето скромно мнение. Тук, нали сме, нека говорят. Да. Да си кажа, не трябваше чалгата да бъде институция. Вие всичките сте в Токио, съжалявам. Така е. Аз обаче не съм и съм много щастлив. Не си ли никога е правил чалга? Свирил съм по кръчмите, много съм добър на барабаните, но говорим за други неща. Не съм участвал в създаването на тази институция. Момичетата в 6-ти клас да изглеждат като проститутки и за, да, съм щастлив, че не съм участвал в това нещо, защото за крадец не ставаш сина, ти си будала. Да. И ферарите разни там няма да се изучават в учебниците. Моите песни се изучават. Повече. Музиката чалга или това как изглежда тя? Това, което тя възпитава? Защото това са едни ориенталски ритми, доста приятни. Говоря за хора, които живеят на този кръстопът. Не смяташ ли, че тя е в кръста? Абсолютно са ми неприятни ориенталските ритми. И ако отидем в Централен Балкан, мога да попитаме някоя баба какво значи балканска музика. Това в никакъв случай няма да бъдат кючеци и гюбеци. Захари Стоянов пише за това, между другото, в записки по българските въстания. Възможно е, да. Той пише за турските манета и за българска народна музика. Че има известна разлика? Тази музика не ми е... Тя ми е от робство, тя ми е тя е подмазваческа на мутрите. Тя се наложи на пазара с бухалките. Аз бях там 92-та година. Имах три албума 94-та година. Дойдоха с бухалките и казаха чао, тук ще се продават други неща. Съжалявам, че съм толкова негативен, дами и господа. Защо? Това е хубаво. Негативизма понякога издава честност. Еми, гледам да съм честен и това е виш пилотаж. Човек да си запази достатъчно. А мислиш ли, че имаш, така, като честно говориш, че имаш реален бунт преди 10 ноември сред младите хора? Преди? Преди 10 ноември. Имаше, всичко да. Това е парлама. Е, имаше, разбира се. Как. Тая енергия до ден днешен ги плаши злите сили. Тая енергия... И къде го видя този бунт? Моля? Къде го видя този бунт? Всеки в петък гледаше съветска телевизия. Така, всеки обаче... се прибираше чинно, отиваше на работа, чакаше кинопанорамата. Да, обаче си купувахме, търсехме ганьокли, какви беха там, за да чуеме какво е, да прочетеме какво е казал Горбачов. И един приятел, който преснима книгата на фашизма, книгата на Желю Желев фашизма, той преснима с фотоапарат, такъв смена, две, страница по страница. Има такива хора в България, българския народ, да не го подценяваме. Той е родил Левски и Ботев. А защо сега ги няма? Защо изведнъж с това изчезне този интерес към книгата, към това да почетеш нещо как свободно? Как ще изчезна? Има панаир на книгата в същата тази сграда, която е много посетена. Там е огромно нещо. Имаме... изобщо това не се набива на очи. Сега девойките, които изглеждат като проститутки на 15 години, като застанеш пред едно училище, ако ги преброиш, те са по-малко. Но те се набиват на очи. Това е. Не, друго ме има ги тия хора, но не се набива. Имах прилича на времето за филм като Влака Беглец, който беше един от първите екшени излъчени тук на Кончаловски. Аз съм се редил на опашка от 4 часа сутринта, за да взема билети в НДК на Кинопанорамата. Да. Че хората събираха вторични суровини да си купат някаква книга. Пък дори била тя и Шугун или Страданията на не знам какъв еврей. Да, с милиция се продаваха книгите. Абсолютно. А сега това ми изглежда просто невероятно. Все едно се е случило на друга планета, на друг континент.
Ами, други неща станаха модерни, други неща стана институция, други неща се набиват на очи. Не се набиват на очи скромните, честни хора, които ходят с наведена глава по улиците. Набиват се на очи, политиците станаха по-известни от музикантите. Това е голям резил за България, да ви кажа. Те са единствените звезди. Единствените звезди у нас са политиците. Ама вие сте виновни медиите. Аз не го приемите лично, нито вие зад камерите. Това беше медийна атака в началото на 90-те години. И за мен ченгетата си свършиха абсолютно работа, аз им пиша шестица. Браво. Отлично, значи. Интересуваш ли се от политика? Още. Бе... Ето, като виждаме един огромен митинг. Никога. Това не е политика за мене. Значи, песента «Комунизма си отива» не е политическа песен. Не си седесар, така ли? Тя е... Седесар съм. Седесар съм бил. Да. Но тя не е песен на СДС. Не участвам... Не знам дали сте забелязали, време е да го кажа. Не участвам в песента «45 години стигат». Забелязали ли сте? Не сте. Не. Последен вал. Всичките са там. Дони, Коцто, да. Вили Бог да го прости, Гошо Бог да го прости, Богдана. Но аз не участвам, защото не съм партиен певец. Не, че те са. Не искам. Имам си собствена песен, с която съм излязъл там, на която аз съм си автор и си получавам авторските права, като говорим за дясно мислене. Аз съм си автор на песните и съм там по собствено убеждение. Никой не ми е поръчвал песен. Така че това не е... Кога се усъмни, че новите хора няма да са много нови, а всъщност ще бъдат старите? Още тогава го знаех. Аз съм слушал достатъчно Pink Floyd и Led Zeppelin, за да знам за какво става въпрос. Идеята ми е, там, на това място, е да имам свободата по най-гледаното време в телевизията, да кажа, че не харесвам управлението на България и да не дойдат сега тук едни да ни арестуват. Нали така? Да. Сега няма може да го кажа спокойно, да. Ето, казах го и предполагам, че няма... Затова ли било от тия 20 години? Затова ли бяха? Естествено. Свободата е най-важното нещо. Помагаш и на млади изпълнители? Да, това е ново занимание за мен, което страхотно ме зарежда и чисто егоистично ме кара да ставам по-добър от себе си. На един рок фестивал си тая вечер, какво представлява той? Това са 3 дена рок фестивал, рокет фестивал с по 7-8 банди на ден. Първият ден пънк, втория ден блуз, третия ден рок алтернатив. Много яки банди, млади, момчета и момичета, които свират на китари, пеят. Има една много интелигентна вълна в момента. А не ти ли писва да си в тази позиция, да вечно протестираш, така недоволен, не знам. Не ти ли омръзва? Кажеш, бе, аз искам като всички да стана да ясна. Самодоволен. Самодоволен. Да направя кебабчета на скарата, да викна 3 бири. Абе, не знам, гони ме някаква щръклица. Щръклицата си ме гони, от малък съм си така, все нещо дързая, свира, пея, правя, измислям песни. Аз в момента пиша музика, написах музика за един български филм, който се казва «Джулай», ще излезе, даже взе награда сега във Варна. С хипарска работа, това е хипария душия, маргаритки падат от небето. Може да изпееш нещо така, както си? Естествено. Верно. Хармониката винаги е в мене. Аз мисля, че едно от дразнищите неща на чалгата за мен и на по-големата част от естрадата е, че са плейбека джи. Да. Че излизат на плейбек и това е ужасно. Излиза в голяма зала, няма музикант и няма нищо. Сол мажор. Нощни пеперуди около лампата кръжат. Сигурно са луди и искат да изгорят. И така нататък. Припъва е... Дай го припъва. А припъва е много важен. Да, дай припъва. И съня ми се мутаят, и мечтаят, и не хаят. Кой ли измисли това? Някой да се ражда с на коленки, а пък други с по 2-3 чифта крила. Нощни пеперуди. Страхотен финал, Васко. Благодаря ти, че ми го слуха. И аз благодаря. Чао. И че беше толкова искър. София Булсмутин. Уважаеми зрители, представих ви Васко Кръпката. Мика Стоичкова ще ни срещне с друга голяма певица, която вече 40 години е сцена. Маргарита Хранова.